През 1868 година е роден Петър Попарсов, учител, революционер и един от шестимата основатели на организацията, която ще остане в историята като Вътрешната македоно-одринска революционна организация. През 1893 година в Солун той застава редом до Дамян Груев, Христо Татарчев и останалите основатели в началото на едно движение, което ще бележи десетилетия от борбата на българите в Македония и Одринско. През 1881 в Русе е роден Тодор Хаджиев, диригент, композитор и пианист, определен като първия български оперен маестро. Той участва в изграждането на българското оперно дело, дирижира Българската оперна дружба, а по-късно и Софийската народна опера. През 1932 почива лесовъдът Константин Байкушев, един от пионерите на организираното горско дело в България. През 1897 в Пирин той открива и описва вековна черна мура, чиято възраст тогава определя на около 1200 години. Днес това древно дърво носи неговото име – Байкушевата мура. На тази дата, през 1941 е роден Томас Пространов, едно от най-разпознаваемите имена в историята на българското радио. Повече от половин век той води любопитно петолиние. Чрез неговите предавания българската публика за първи път чува музиката на световни имена като Битълс и Ролинг Стоунс. На 14 август 2026 Томас Пространов навършва 85 години. През 1988 този свят напуска Атанас Яранов, Шаро, художник с ярък и разпознаваем почерк. Той работи в живописта, портрета и монументалното изкуство и оставя след себе си творчество, отличено с едни от големите български художествени награди. Революционно дело, опера, природа, радио, изкуство. 5 различни следи в българската памет. Помни, гордей се, предай нататък.